места за ядене. И в един момент са много на малко територия, са няма достатъчно храна. Просто се изкушава да нападне кошер или крава и така нататък. Кошер? Да, мед. Променя тема. Общо взето рядко се срещат хората. Мечки имаше тази година един случай в близо до Триглав на Стара планина. Един човек една мечка го беше заследила няколко пъти и го тървавила и оплашила зверски, но не беше смъртен случай. Имаше един смъртен случай миналата година, който е един на 10 години, да речем, може да се случи мечка наистина да последна човек. Примерно ако е с малките си или си много близо до барлогата и изплаши. Рядко. Имаше, да, миналата или по-миналата година точно подобно. Той човека май беше тръгнал нещо да напада или какво беше? Да, то не се знае всъщност какво е станало. Не се знае кой колко пиян е, само и само да могат после да ходят да я застрелят. Но да, има и вълци, и лисици, и въобще всяко диво. Това е интересното на района. Аз не ходя за Заигравате нещо.